Освен езика пък, Криси, и културата също може да е голямо предизвикателство за хората. Как протича обучението по български език? С какво започвате? Кои са най-важните умения, които се развиват в първите седмици? Много зависи каква е целта на обучението. В случая, ако говорим, разбира се, така нареченото фирмено обучение, т.е. за служители, които са в чужбина и трябва да минат целият този процес и да дойдат в България да работят. Тогава ние се опитваме да направим обучението именно спрямо нуждите на компанията. Тоест, в началото аз вече споменах азбуката, да казвам, тя не е за подценяване, защото те трябва да свикнат с нея, да някой им отнема малко повече време, да могат да четат. Има една база, която е горе-долу обща за всички. След това, разбира се опитваме да видим в коя сфера ще работят съответните работници и се опитваме да въведем думите, които са от първа необходимост, за да могат те да се ориентират, за да могат спокойно да говорят с работодателите, с хората, които са около тях, да кажем, ако е шофьор, все пак трябва да може да говори с пътници. Аз имах такъв опит, без да знам, просто като пасажир, да кажем, с такъв шофьор. Така че със сигурност скарваме лексиката, скарваме думи, които са около съответната тематика. Ако говорим за култура, всяко едно езиково обучение включва елементи за културата, за традициите на съответната страна. Някъде повече, някъде по-малко. Какво ще рече това? Много зависи и наистина хората да си представят къде идват, да си представят някакви базови неща. Тук може да включим и религията, защото понякога идват хора, които са с друга религия, което не е проблем само по себе си, стига да може да се, все пак да се разберат някои основни начини, как се комуникира, кое е прието, кое не е прието, дори как можем да благодарим, къде би било нещо прекалено. Това са такива неща, които за нас са очевидни, защото ние ги правим от деца, за тях не е точно. Така че нещата са преплетени за мен. Култура, традиции,